Здравейте YouTube и добре дошли в новото видео на вашите любими онлайн треньори от Fit & Strong. Днес ще си говорим за интензитет, какво представлява тази променлива и как може да манипулирате, за да постигнете по-добри резултати в залата. Така че насладете се на видеото и се надяваме то да ви бъде полезно. А през това време ние ще се забавляваме с Киара, която явно е в добро настроение. Киара, кажи здравей на Fit & Strong. Браво, бе! Останете с видеото. И така, приятели, докато гледате кадри от нашата тренировка в гаража, нека да си поговорим малко повече за интензитета и защо тази променлива е толкова важна. Като цяло, обемът, както разбрахте от предишното ни видео, е изключително важен, може би най-важният компонент за хипертрофия, но интензитетът също е важна част от променливите, които е важно да знаем как да манипулираме, за да може да постигаме резултати в залата. Много хора определят самия интензитет като това колко е тежка тренировката и реално едва ли някаква мускулна треска има след нея. Само че когато говорим за интензитет в контекста на хипертрофия, ние имаме предвид интензитета като работен товар и като усилие, което полагаме реално, за да повдигнем този работен товар. Като с други думи, не е просто казано, е това с какви работни килограми тренираме. Като интензитетът може да измерим по два различни начина. Единият е като процент от нашето максимално, едно максимално повторение, което може да направим като килограми на дадено упражнение. Или другият вариант за измерване на интензитет е какво е усилието, максималното усилие, което полагаме, за да с дадени работни килограми, като това е така наречената RPE скала, която е от 1 до 10. Преди сме правили видео за това, което ще добавим като линк в описанието на това видео, за да може да изгледате и отново да си припомнете самата RPE скала. Като сега на графиките, които виждате на екрана, може да видите първоначално по какъв начин може да използвате RPE скалата и след това съответно по какъв начин може да използвате и One Rep Max или така нареченото едно максимално повторение. Но е много важно да знаете, че когато определяме с какъв интензитет работим, вие трябва да бъдете много специфични. За да постигнете определени резултати, трябва да тренирате по определен начин. Като при определена интензитета с цел хипертрофия трябва да се стремите да се натоварвате прогресивно и да продължавате да увеличавате тренировъчния стимул постепенно. Обемът, както казахме, вече е ключов, но интензитетът също е важен. Много често се споменава диапазон от повторение от 8 до 12 и той се дава за пример като най-оптимален, но всъщност няма нищо специално в него. Просто той е най-удобен като чили, за да се тренира достатъчно тежко, но в същото време да може да акумулираме и обем. Добре е да тренирате и в различен интензитет в различен диапазон от повторения, като например да правите по-леки серии с по-малък интензитет, диапазон от 12 до 15 повторения, дори и повече, като по този начин вие също ще извлечете ползи, тъй като на теория това ще предизвика стимул в мускулни влакна, които са по-издръжливи с по-голям работен капацитет. Освен това, по-малко интензивните упражнения са благоприятни за вас, защото по този начин следят вашите стави сухожили са по-благоприятни за тях. Представете, ако непрекъснато тренираме от отказ от 1 до 3-5 повторения, това ще бъде изключително това, що отнася централна нервна система и за нашите стави сухожили, което няма да позволи за добро възстановяване. Но също така не трябва да забравяме, че дори когато целта ни е хипертрофия, ние трябва да имаме упражнения с цел сила в диапазон повторения от 1 до 6, най-често 3 до 5, 4 до 6 повторения. Като вече коментирахме в предишното видео за обем, че когато ставаме по-силни, може да тренираме с по-голям товар и така да генерираме по-голям обем много по-лесно. В заключение за интензитета може да кажем, че ако ваша тренировъчна цел е хипертрофия, вие може да съсредоточите 65-75% от тренировъчния си обем в диапазон повторения 6 до 12. Също така не трябва да забравяйте, че трябва да тренирате и в други диапазонни повторения и 25-35% тренировъчният ви обем да бъде в диапазон повторения от 1 до 6 и също така 12-15, дори и повече повторения. На графиката с нашия пример за квадрицепс може да видите как използваме RPE скалата и процент от едното максимално повторение, Rep Max. По този начин вие на базата на първото ни видео от тренировъчен обем, след като определите колко серия да използвате на мускулна група за седмица, може да определите и това с какъв интензитет да работите за всяко отделно упражнение за мускулна група, като препоръчваме съответно на основни упражнения да използвате по-висок интензитет, за изолиращи упражнения се отчитате да правите повече повторения, където да имате повече връзка с мускула и да се фокусирате върху формата.
И така, приятели, това беше видеото ни за интензитет. Надяваме се то да ви било интересно и най-вече полезно. Ако това е така, ударете едно палче, коментирайте видеото с информация, която искате да видите за бъдеще и не забравяйте да ни последвате в социалните мрежи, във Facebook и също така нашият YouTube канал. Останете фитнес стронг!